И здравейте на всички, аз съм Тобот43 и сега ще направя един туториал как да работи с Camtasia Studio. Разбира се, моята Camtasia Studio е по-стара, защото е кракната, разбира се, няма да дам пари да си я купвам. И така. Както да е. Виждате ми клиповете, тук някой не съм ги наминал, примерно. Да, вие сега видяхте. Айде, трети епизод. И така се казва трети епизод. Вие ми видяхте предварително на клиповете. Импорт медиа. Отивате в папката на клиповете и някой ми пише момент. Отивате в папката на клиповете и избирате някой клип, разбира се, съответно. Този клип, какво ще го правите сега? Местите го на Track 1. И тук ви излизат Inner Dimensions, тук размера. Слагате 1280 на 720 YouTube Screencast. Ето, готово. И окей. Така, сега ви е по-голям екран. След това, ако искате да сложите някой интро, аз не знам дали имам. Да, имам, ето къде. Тук, ето го интрото и го слагате най-отпред. После съединявате и готово. Някой само ми пише. Така, музика, сега ще ви покажа. Може да е чалга. Не, няма да е чалга, това ще е. Музиката, пак оттам, всичко от тук и го слагате тук. После музиката от тук го фащате и я слагате отгоре. От тук може няколко пъти. От тук я оголемявате, намаляте, колкото искате, колкото ви клипа, колкото искате да ви е голяма. Може да сложите няколко пъти, защото разбира се не е толкова голяма, колкото клипа. Или пък другия вариант е да смалите клипа, ама той не е целия. Все едно сте го изрязали, защото няма да е целия клип, ако го смалите. Говоря така, защото е сутринта и така нататък. Да, смаляте го, вие, разбира се, няма го смалям толкова време. И ето, примерно, да го пусна от начало. Самото интро ми е такова. Ето и музиката почва. Ма може и без музика. И така, до тук се почва. Няма да гледате този клип, защото ще се изненада, разбира се. Може да сложите ефекти. Как да започва. Много ефекти има тук. Аз принципно слагам и това като за начало. Не е това да сложа, все едно е това да сложа. В началото на интрото не се слага, аз поне не слагам. И ето. Ето, видяхте ли ефекта? Аз този клип съм го обработил и заради това два пъти се слага ефекта. Той, че може да сложите я към края. Трябва да ви се появи едно такова. И в края може да сложите. Примерно. Аз понеже съм го смалил сега. Ето. И свърши. Аз съм го смалил, заради това не е целя. И това какво друго да ви кажа. Да. Сега може да изреже клип, ще го режете като аз поне го знам този начин. Нали виждате тия неща? Вижте. Фащате зеленкото и го оголемявате. И ето то го пише. Колко секунди отгоре. Е това Duration 000 и го оголемявате. Колкото искате да изрежете, толкова се реже. Трябва да гледате. Ето го реже. И... Чакай малко. И какво беше са? Кът. Глупости. В момент само хора. Че аз принципно не ги режа тия клипове. Какво беше?
ето delete. Ще тракате delete и ето го, клипа се е разрязал. Ето го. Два клипа. И колкото искате така да режете, може от тук да изрежете още нещо. Ако искате да връщате, режете. И това го слагате. Примерно така може да направите. Ако нещо искате да го върнете и да го сложите най-отзад, или пък това да е по-отпред. И тук отзад да го върнете напред. Ей така. Много работи стават. В принцип. Какво друго мога да ви кажа? Важно. Картини. Да. Примерно ето нашата картина. Слагам я тук. Това не знам защо така стана обаче. Ето и картината излиза. Трябва да я сложите на един от траковете. Понеже тук, ако имате музика на този трак, ще сложите на третия трак, отгоре. Да може да се движи заедно с музиката. А пък ако искате по-късно от музиката, я слагате момент само. Ето е музиката. Ако искате по-късно, ето ако искате музиката, ето я къде е музиката. И ето. Може да увеличавате само от колкото време искате да се показва. И я увеличавате. Тук я оголемявате, колкото само. Ето. И вижте, излиза. И с музиката, пък ако не искате музиката, след музиката слагате зад нея, колкото искате. Пък ако няма музика, на трак 2 я слагате. От тук я оголемявате. Самото изображение, колкото искате да е голямо. Ето, е голямо. То малко става по-такова, по-огромно. Другото е, може да слагате да надпишвате нещо. Разбира се, може да който искате трак да пишете, но понеже тук е музика на трак 4. Тук се избирате ефект. Вижте колко може. Може така. Аз принципно го пиша и така, защото да не се вижда нищо. Избирам цвят, размер. Цвят. Примерно не. Цвят такъв. Размер 3,6. Тук избирате какъв искате да е. Да вид. И ето. И готово. Малко по-голям размер да го направим. Ето. Ето го. Ако искате го оголемявате от тук, така. Каквото искате правите. А пък ако не има момент. Ето го. Тук е също. И... Аз съм от отбора ми проблема с България и сега продължавам с развитие. Ето и се появява. Друго какво мога да... Тук има, това не ме интересува, това какво да го гледате. Глупости. Така. Глупости. Чакайте малко. Да, и така. Това тук по-малко може да го направите най-голямо, може да го направите най-малко. Самото изглеждане, това тук не е по клиповете. Това тук режете, сплитвате. Това сплит още не съм го разучил, често да ви кажа. И сега продължавам с развитие. Два пъти, я съм повтарял. Копирате, поставяте, режете, връщате, ундо. Всичко си има. Но разбира се, Sony се е по-хубава програма. Тя може да хубава работи. И това е от мен. Надявам се да ви харесва този клип. Не забравяйте да се абонирате, да харесвате и да коментирате. И чао!